nikuda. Dobrodošli v emocijete na Dog Five Nightclub. На Dog 5 в Бургас. Партито те първа започва, аз дори не мога да чуя какво казвам. Всичко ще бъде много яко и много готино, но какво ще кажат хората, предстои да разберем. Какво мислиш за тази сцена? Къде се качи тази вечер? Готино, готино, аз чувствах много добре. Хората супер са положителни, настроени. Нещо ново в този град. Надявам се да има такова, да е приятно. И всека седмица, ама каня. Толкова много такива клубове тук. Ами даже бих казала, че няма такъв клуб. В Бургас това е първия и наистина се надявам и им пожелавам супер много успех от тук нататък и да идвам по-често да си попявам. Тя е неповторима! Тя е Камелия! Ето я звездата на вечерта Камелия на едно тихо и спокойно място. Я намираме точно преди нейното участие. Здрасти! Здрасти! Как си? Благодаря, много добре! Ти си една от малкото певици, които наистина пеят на живо. А не ти ли се е случило да прибягваш и не на живо пеене? Преди 15 години, да. 15 години? Да. Един ден си казах стоп. Все пак професията ми е да съм певица, както на теб да задаваш въпроси, така аз да пея. Така, добре, че... а не рискуваш ли с това пене на живо всяка вечер, например, имаш 15 или 20 участия този месец, да ти падне гласа и да не е окей работата? Когато човек е професионалист, знае как да си пази гласа, как да пази хигиена, как да се разпява, да се подготви за всяко едно участие. Финално, какво ще пожелаеш на дискотеката, тъй като пак казвам, ти си звездата, ти откриваш и от тук нататък трябва да им върви, така се каже, по вода. Ами имам лека ръка, така че пожелавам успех, много клиенти, хубави клиенти, много хубави преживявания тук на това място, много хубави натрупани спомени на всеки, който посети това чудесно място и, както се казва, да се разбиват. Стартирахме вече! Партито е на ниво! Да видим какво се случва! Хайде! Има ли парти тази вечер? Да, наистина, много е добре парти. С колко девойки би си тръгнал тази вечер ти? С нула, аз имам приятелка! С Женя! Фото си остава тук, си остава тук обаче, да знаеш! Три минимум! Как се ги впечатлиш? С чар или с пари? Час! Приятели, моля те, искам да снимам твоята буза! Кой мъж ти направи тази целувка? Не помня, защо той? Не знам! Значи много пъти съм да гледам, без да се излагам, моля те! С колко девойки си тръгнеш тази вечер? Зависи според колко колата може да събере на връщане, разбираш? Здравей, моето момиче, как се казваш? Любов. Любов? На кой си любов ти, на кой? На всички! Трябва ли да се опознаеме преди да предприемем друга крачка? Не. Не, няма да предприемем никакви крачки. Колко девойки ще тръгнеш тази вечер ти? Надявам се поне с една, батко. Поне. Как ще ги впечатлиш обаче?
Еме, така ли като Матвеяш, нямам ли спомена? Ама с... ти на чара разчиташ, не на парите? Не, не. Само на чар, батко, само на чар. Пожелавам ти поне две. На теб също. Не знам къде е моят партньор, ама какво ме тагваш в TikTok? И благодаря ти за всичките последователи. Защо? Защо сама? Защо съм достатъчна? Добре бе, нямаш ли си гаджети? Приятел, мъж. Трябва ли? Да, заради самотните нощи. Изглеждаш ми много самотно. А, тъй като ме гледаш, изглеждам ли самотна жена? Да. Моля, бъркаш се. Усещам, че имаш котка. Нали? Две кучета. Мъжки. Това е леле ми. Леля ти. Много хубава леля имаш. Дай Боже, аз нямам така леля някой ден. Аз съм влюбен. Мисля, че си свободна, нали? Муа! С кой ще си тръгнеш тази вечер? С моите приятелки. Няма ли някой момче, с което да си тръгнеш? Не, няма. Искаш ли да ти намериме бързо? Не, благодаря, аз съм тежка. Защо да си тежка, бе? Какво ти има? Еми, тия кадри си тежат. Според мен силиконите ти тежат. Не може ли те да тежат? Как трябва да те впечатли един мъж тебе? Трябва да има чар, естествено. А парите важни ли са? Зависи наистина, зависи. Аз съм била винаги на мнението, че ако двама души се обичат, могат да постигнат всичко. Така, като ти гледам тия силикони, аз вече те обичам. Защо си толкова здрав ти? Защото тренирам тенис на маса, брат. И от голба също. Не дай, че от един удар сама от аз. Няма, няма. Това е най-големия паралил от кога. Само курви, жени, проститутки, пари, коцкаш, това има. Колко пари има той? Много, милиони, милиарди, коцкаш, това има. С форекс трейдинг се занимава. Ти затова си му приятел, нали? Е, затова да. Екъв си подал ти. С кой ще тръгнеш тази вечер ти? Еми, с моята жена, защото много обичам, много уважавам. Много несериозно, бе. Не сериозно. Фана ма, така малко, нека спасма фана. Да. Къде е жена ти? Виша, как да я стрия с нея, гледай, леко парче, а? Май тази вечер няма да спите. А колко пари ще ми трябва според тебе, за да се впечатля някоя жена? Пак зависи от жената. Аз съм с 20 лева, ще ми стигнат ли? Зависи от жената, ама и за 20 мога намериш, да. Дано да не поръчвам, дано да намера. Дано. Затварят очи само Боби Стари Портърс!